Честит празник! Хубаво е, че сте усмихнат кмет. Какво става сега? Ще оставаме ли в кметската битка след тази? Не, аз съм се оттеглял от кампанията, но темата не мога да я коментирам, защото не сме приключили още заседанието на Общинския съвет. Но това решение категорично ли е ваше? Абсолютно категорично. Мотивите нека да завърши заседанието на Общинския съвет, тогава ще ги оповестя. Само да запитам законово как седи от тук нататък, каква е процедурата? Все пак, нали, какво се случва от тук нататък? В смисъл? В смисъл какъв е устава на БСП, там постановките? Нека да завърши заседанието, тези подробности ще се решават. То заседанието ще обсъди и този казус. Тоест оставате си до изборите? Абсолютно, няма да има избор. Разбира се. Кмет няма да има това? Не. Обмисляте ли като независим Не, под никаква форма. Тоест, и по никакъв начин. Управление. Да. Обиден ли сте, господин Костов? Ядосан съм. Ама сте усмихнат. Нормално. И защо ли? Това вътрешно в партията ли е причината? Това са наши вътрешни работи, които нямам намерение да коментирам. Добре, айде няма да ви питаме за вътрешните ви работи, те може би трябва да ги коментира областния. Те са наши, да, разбира се. Да. Но все пак ние работихме 8 години с вас. Как се отивате от тук? С така усещането и съзнанието за успешни 2 мандата и това е всъщност в основата. Т.е. успяхте да направите това, което искате? Аз мисля, че и нашите съграждани го виждат и няма много голямо усилие да докажем и да видим какво се е случило, така или иначе. И това е. Именно с оглед на това, че все пак като кмет 2 мандата имате гражданска подкрепа, малка и голяма, не дължите ли поне обяснение на хората, защо се стигна до това? Нека да приключим заседанието, за да завършим окончателно темата и тогава ще си кажа нещата. Продължаваме, има и много работа. Има и много работа. И след това? Какво след това? Казвам след това какво? Няма. Това вече ще го мислим по-нататък. Член на БСП оставате? Да, разбира се. Това е не от мен, но аз съм и член на Националния съвет, така че няма колизия тук. За това ръководство на БСП Шумен има ли шансове за... Не искам да коментирам ръководството. Не е коректно. Продължава заседанието, нека да завърши и тогава ще мога да коментирам. А някой с централното ръководство говори ли с вас след това решение? Не още. Но вероятно ще имаме разговор. Но няма да промените позицията, нали? Не, няма как да я променя. Успех тогава. Добре,